И така, уважаеми слушатели на спорта, продължаваме с бойните спортове във втората част на днешното издание на Time Out. Мой гост е добре познатият на феновете на екстремните спортове Николай Добруджански. Ники, благодаря, че отново си гост на Time Out. А повода да ни гостува в студиото е Cage of Glory 4, Клетка на славата, четвърта част, която наблюдавате винаги единствено по телевизия Черно море. Сега отново ще имате възможност да наблюдавате най-интересното от тази четвърта част, която ще се проведе на 13 юли в Обзор. Така, Ники, може да си говорим на ти. По-интересна файт карта виждам от предните три издания. Малко повече да ни кажеш колко срещи да очакват зрителите и тези, които ще посетят гала вечерта, която ще бъде в Обзор за първи път извън морската столица. Явно, че на друго място вече решили сте да промените изцяло формата. Какви по-интересни имена и изобщо как ще протече гала вечерта? Крас, първоначалният вариант на файт картата беше с 5 професионални и 3 аматьорски срещи, но поради множеството контузии, наистина изключително много, които претърпяхме, се наложи да я променим и най-вероятно в финалния вариант ще включва 7 професионални срещи. Интересното е, че тук имаме доста повече чуждестранни имена, за разлика от последната карта, където в мейн ивента участва Амар Гамзатов. Сега очакваме участието на Алексей Мартинов от Русия, Саид Халилов, а също така и на елитен украински състезател. Да и караме поред. Все пак аз за някои, за тези, които не познават Ники Добруджански, това е матчмейкера на Cage of Glory 4, където заедно с Митко Урумов, нашия добър приятел от боен клуб Тим, организаторите на Cage of Glory. Така да разбрах, че сте имали доста проблеми с контузени, болни състезатели. Това е в част от играта, все пак. Случва се. Разбира се, но може да се каже, че така липса на късмет не е преследвала нито една друга карта в България, след като в продължение на 3 дни мейн ивента ни пропадна. Очаквахме Рони Александър да играе с елитния български състезател Георги Валентинов. Георги Валентинов се контузи, има избити зъби. Малко преди това, 2 дни преди това, една среща, която се очакваше от варненската общественост с много голям интерес. Калоян Иванов с Борислав Иглев също пропадна поради контузия на местния състезател Калоян Иванов, скъсани мускулни влакна. Имахме абсолютно всички предпоставки за да отложим ивента за друга дата, но не го направихме и с бързата реакция, особено от Димитър Урумов, успяхме да задействаме нашите приятели в Русия и те ни предложиха много качествени техни заместници. Както се казва, всяко зло за добро. Нека да почнем по реда на двобоите. Първият матч, който ще наблюдават зрителите и тези на телевизия Черно море, до 77 кг, Жулиан Желев, твой състезател от Десант, срещу Славчо Павлов от Марек Дупница. И двамата са млади състезатели. Жулиан Желев е на 20 години, Славчо Павлов е на 17. Първоначално щяхме да провеждаме тази среща по аматьорски правила, но съгласихме и двамата треньори, че е хубаво състезателите да се обиграят от по-ранна възраст. И двамата вече имат опити по аматьорски шампионати. Ще направим тази среща в професионален формат, като за разлика от останалите срещи няма да бъде 3 рунда по 5 минути, извинявай, а 2 рунда по 5 минути. Така, продължаваме с стари познайници, поне според мен Виктор Димитров вече би трябвало да го познават от предишните издания на Cage of Glory. От Варна срещу Симеон Димитров, пак от Марек Дупница, до 62 кг. Тази среща е реванш, тъй като те за първи път се срещнаха на Real Pain Challenge миналата година. Направиха най-атрактивния двубой в изданието тогава, като тогавашната среща завърши с победа на моя състезател, но Симеон Димитров, известен с прякора Лоренцо, изключително комплексен, опитен състезател. От този ивент до сега той успя да спечели както следващата професионална среща, така и един от най-големите граплинг турнири, ако не е най-големия в България. И доказа своята класа. Той настояваше за реванш и разбира се, ние ще го дадем. Така, продължаваме напред. Също много така екзотична двойка. Валентин Николов извънземното от Русе, който е добре познат на аудиторията, срещу Александър Евстатиев от Варна. Това предполагам, че също твой боец. Валентин Николов на предната гала поднесе голямата изненада, на по-предната, когато победи Драгомир Йорданов, мой състезател. Много опитен и рутиниран състезател. Наистина доста въпроси буди противника му Александър Евстатиев, който е с една загуба на професионалния ринг. Мисля, че когато видите неговата игра, ще разберете защо е избран. Много нестандартен състезател, бърз, техничен, с много хубави кикове, с невероятни ъгли, с разнообразна техника. И двамата играят много добре на земя. Мисля, че до някъде ще успеят да неутрализират силните страни. Затова подбрахме такава двойка, която да ни даде 3 рунда зрелище. Това е категория до 70 кг. Четвъртият двубой до 77. Янко Борисов от София срещу също добре познатия Драгомир Йорданов от Варна. Едва ли имат нужда от представяне, все пак? Нямат нужда от представяне. Отново тежка среща за моя състезател. Мисля, че добре познават зрителите Драгомир Йорданов. Той е със статистика
5 победи и 1 загуба, докато Янко Борисов е с статистика 6 победи и 1 загуба, т.е. опитни състезатели с много добра победна серия. Янко Борисов е изключително експлозивен състезател, много силен физически издръжлив, състезател на клуб Бойно самбо на Близнаците. Мисля, че това говори само по себе си за качеството на този състезател. Тук само искам да вмъкна, че според мен Драгомир Йорданов ще има голяма подкрепа във ъгъла, ако бъде подкрепен от, може би, един от най-титулованите бойци Стъки, който говори също пред нашата камера. Ако бъде поканен, каза, че ще бъде във ъгъла, имаш ли информация дали ще бъде? Абсолютно ще бъде във ъгъла. Вчера разговарях с Стъки, видях се с него. Двамата с него бяхме на подготвителния лагер на Станислав Нетков преди неговото участие в UFC. И мисля, че двамата с Драго така започнаха едно невероятно приятелство. Да, и невероятна подкрепа оказват един на друг. Сега вече преминаваме към така по-черешките на тортите. Според мен са две, но може да се окажат и повече. Дай Боже, да има интересни двубои. Така сте ги предвидели. Саид Халилов от Русия. Това е категория до 77 срещу, ако се оправи, нали, ти каза, че прави всичко възможно медицинския щаб Рони Александър и евентуално трябва да издадеш вече кой ще бъде неговия заместник, ако не бъде възстановен за мача. Значи само да вмъкна малко едно уточнение. Рони Александър трябваше да се бие първоначално с Георги Валентинов. Георги Валентинов се контузи и ние повикахме Саид Халилов. Саид Халилов изключително рутиниран и мога да кажа тежък противник за абсолютно всеки. Играе на всяка дистанция, добре удря с ръце, добре се бори, много добра игра на земя. Има невероятна статистика от 25 срещи, 14 победи, 11 загуби, но загубите му са дошли от състезатели, които голяма част от тях в момента се състезават в UFC. Тоест елитни състезатели и той основно губи по точки. Издръжлив състезател, много труден съперник и затова избрахме, за да се състезава срещу Рони Александър. Но след като Рони Александър преди няколко дни постъпи в болница, и това буквално стана пред мен, тъй като аз бях с него в София с съмнение за менингит. Той в момента е хоспитализиран. Знам, че е в по-добро състояние, но тази диагноза към момента вече е изчистена, не е менингит, така че следващата диагноза е хранително отравяне. Ако в понеделник докторите потвърдят, ще се събира комисия и издадат писмено разрешение Рони Александър да участва на галата, той ще участва. В такъв случай той ще се участва с оригиналния противник Саид Халилов. Но ако Рони Александър не получи разрешение да участва, то тогава имаме разработен вариант с елитен украински състезател, който ще вземе неговото място срещу Саид Халилов. В такъв случай тази среща от мейн ивент става към мейн ивент подгряващ. Така, че да не издаваме името на украинеца, все пак има шансове на Рони Александър. Разбира се. До последно явно ще бъде под въпрос. Нека да тръпнат и почитателите на тези силни усещания. И сега стигаме наистина до черешката на тортата. Както каза ти в началото, Алексей Мартинов от Санкт-Петербург, Русия срещу Росен Димитров, Близнака. Тук пък въобще няма нужда от представяне. Явно доста интерес ще провокира този двубой. Пак казвам, още стартиращите контузии ни накараха да действаме малко по-бързо изтегнато и да предвиждаме някакви срещи, които да заместват. Росен влезе в последния момент. Той е проявявал желание да се състезава при нас. Има много добри отношения между мен и между него. Така че когато го помолих да участва в нашата гала, той се съгласи без колебание. В каква форма е в момента? Имаше представа? Той е в отлична форма. Знам, че има съвсем лека контузия на едната ръка, но тя очумява, така че той ще бъде в топ форма за състезанието. Още повече, че неговата среща от гала вечерта в София, която той организира, пропадна, тъй като неговият опонент беше задържан при излитането си от Испания. Да. Така че той е в форма, готов е да играе. Алексей Мартинов е състезател от горната категория 84 кг, който сега ще сваля до 77. Неговата статистика е 7 професионални мача, 4 победи, 3 загуби, но пак казвам, тежък състезател от горната категория, добър страйкър, с гъвкава игра на земя, но мисля, че отстъпва в борбата на Росен. Така и загадна в нашия предварителен разговор, че може да има и седми матч, така да оставим зрителите малко тайна. Ако има, интересен ли ще бъде той или ще размести ли файт картата, ако се проведе така? Да, най-вероятно този седми матч ще го вмъкнем някъде по средата между трета и четвърта среща. Готова е срещата, в смисъл такъв състезателите просто чакаме да потвърдим дали ще се ползваме от тяхните услуги. Категорията е до 84 кг и добре познати български имена са. Да се надяваме, че... Нека да запазим малко елемент. Да, ще успеем да ги включим да играят, защото мисля, че ще бъдат интересни за публиката. И в резюме, какво очакваш ти, поне си вътре в нещата, от тази четвърта Cage of Glory?
Това, което очакваме, срещи, които да завършат с повече решения, тъй като състезателите са в по-леките категории, отпадна нашата среща в тежката категория. Очаквам повече решения, много динамика. Всички състезатели, които сме ги подбрали, са добре подготвени физически. Не мисля, че ще има срещи, където физическата подготовка, кондиционната подготовка ще се окаже фактор, което, разбира се, е добре за зрителите, защото тогава ще се насладят на пълния арсенал технически умения. Съдиите няма какво да ги коментираме, професионалисти също? Съдиите са професионалисти, ще имаме съдии от други градове, така че да бъде абсолютно безпристрастно. Знаем, че имаме много сериозно варненско участие в файткартите и се опитваме по всякакъв начин да избегнем някаква пристрастност или обвинение в пристрастност. Доколкото разбирам, продажата на билети върви много добре. Мисля, че съвсем малко са останали, ако не са и продадени вече, да ги призовем. Повече от добре върви продажбата на билетите, също така масите, доколкото знам, вече са продадени. Интересът е много голям и, както се казва, очаквам да се голямо зрелище. Добре, Ники, аз ти благодаря за това участие. Матчмейкър на Cage of Glory 4, Ники Добруджански, за това какво ще се случи на четвъртата гала вечер Клетка на славата. Повтарям, 13 юли обзор. Всичко най-интересно от нея ще може да видите единствено по телевизия Черно море, а ние продължаваме напред предаване.